Здравейте, казвам се Александър Янев. Аз съм Коста Каракашан. Завършил съм бизнес администрация със специалност маркетинг. По образование съм режисьор и хореограф. По професия също режисьор и продуцент. По професия съм отдел продажби, работя в IT сферата. Моето призвание е български младежки делегат към ООН за 2023 и 2024. България участва за 17-та година подред, като над 40 страни имат своите представители в програмата. Най-важните качества за младежките делегати са честност, отговорност и добра колаборация. Диалогичност, умение за работа в екип и мислене по нестандартен начин за решаване на много комплексни проблеми пред младите хора. Новоизбраните младежки делегати имат ролята да представляват всички млади хора от България пред ООН на най-високо равнище. Организираме анкета, която се допитва и достига до възможно най-много млади хора в страната, след което организираме различни събития в самата страна, като там целта е да вдъхнови младите хора сами да инициират всякакви хубави инициативи и оттам нататък да представим България в ООН, където имаме възможност да разкажем за нуждите на младите хора пред Трети комитет на Общото събрание и пред Комисията за социално развитие. Всъщност целта на българските младежки делегати е да бъдат мост между българската младеж и между представителите от отговорните институции. Съответно, разбира се, бихме искали да обменим положителни практики между останалите младежки делегати и в крайна сметка да идентифицираме и да спомогнем разрешаването на водещите проблеми пред българската младеж. Към момента успяхме да повишим информираността към програмата за български младежки делегати, както и към работата на ООН. Основна наша цел също така е да работим по настоящите приоритети на настоящите младежки делегати, а именно образование, младежка заетост и гражданска активност. За мен най-важната цел като младежки делегат е вдъхновението и културата да бъдат ние ценности, които ние да споделим със своята работа и да помогнем на младите хора в цялата страна да се почувстват така, че техният глас има значение и те да бъдат активни граждани. Основна наша цел също така е да повишим разбирането за структурата и дейността на ООН, както и за целите за устойчиво развитие и тяхното прилагане в България. В момента тече много вълнуваща наша кампания за набиране на доброволци за следващата година, които да ни помагат с организиране на събития, с преводи, с създаване на съдържание. Повече информация може да намерите на Facebook страницата на Български младежки делегати към ООН, както и на страницата на Дружеството за ООН в България. Работата ни до сега показва, че българските младежи имат нужда да им се помогне да се направи моста между образованието и професионалната реализация. Имат нужда от инициативи, които да им помогнат да се насочат в правилната посока, така че да са канализирани и наистина всичките им най-силни, най-автентични умения да могат да заблестят. Трите думи, с които асоциирам ООН са мир, сигурност и колаборация. И човешки права. Трите думи за България, които искам международните ни партньори да знаят, са култура, вдъхновение и бъдеще. Талант, гражданска активност и култура. Уважаеми младежки делегати, благодаря за вниманието и на добър час. Нека заедно да работим за разрешаването на проблемите пред международната младеж. Благодаря.